Нормално точно за моя крак. 2021. Ей, ама страхотни обувки ти си имаш. Ей, ама ти си най-готиният пещернехът към обувките, така? Най-новата мода. Това най-готиният пещеризон. Да. Охо. И тя ще си да. Thank you. Да. Hello, how are you? Thank you. Ама... Премери я тук се пълка. Да, ще седнем, Авичка. Няма друг начин. Внимавай, Мони, хлъзгове. Пада. О, стига ми падала. Чакай, да си изкажем. Много трябва да чувствам спадите на гърдуци. Смесики, че център на физическо. Абсолютно. Не помня каква е. Айде, пу, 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 ку, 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 ку. Какво става? Ма какво? Това приятел. Приятен съм. Не го видя, ето мама. Няма да го пипам. Той изобщо не обича да го пипа. Страшен. Не е страшен. Вижте на Къде, те. бе? Като диаманти. Тихи, бебе. Тя е християна. А не, бебе, тя е Ава. Авичка. Бебе, Симон. Симонче? Ако се чисти ръцете, го Ти бебен си ли? Лексица. чисти се. Добре, пипни го. Диаманчи. Много е Дали се? всичко, много хубаво. И диаманти Господине! Доцента! Чакай! Дай ръка. Понимай главичката. Главичка. Чакай, чакай. А, така. Супер! Така, как на ставана? Ето съм прилетява. Чай. Ето го. Верхимче. Да. Так, докато закрият брилите. Вижте, рамо. Палец с сняг. Колко е малко. Мале! Гаден ли е? Много е гаден. Няма влизам. Ало. Не, това... Да. Това е. Това е сняг. Както се казваше в едно филмче, за някой те сняг, за някой не е. Най-накрая намерихме тесняка, но е много тесен, затова го наричат тесняк. Браво! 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 Мони, ти почти право можеше да минеш. Айде, следващия! Мам, сега не съм се извадила кръка. Нищо, то не пречи. Кой? Ето, трябва сега да се измина. Погледни, аре, давай, Мони, мина и ти ще минеш. В другата посока по-обръща. Обърни се на иначе. Да. Някой май срещат затруднения. Щом аз минах и ти шумеш? А, така. И аз то не. А, как лепне тая кал. Симона, Се бои бутуша. не дай да ме мажеш. Закачам се.
Не се закачай. Съвсем леко Минавай. се издърпва. Ти ми даваш, човече. Може да е дупе наляво надясно и смеш. Не, сгради. Ти имаш по 5 сантиметра всички. Помени, ще потиснеш другите. Ето, извинявай. Я не знам, да си превървам чоло. Това твое ли? Гледам, че до смисъл така, че ще дойда. Ти мина с една идея по-трудно от Симона. Нали? Да. Бати идеята. Чакай. Я наистина сам. Така. Тук се обърни с газето напред и си спусни на парзалка. Пускай се. Пускай се. Ой, аз толкова няма там. Смивка? Е, много леко това. Мама, къде е? Само. С главата напред, Мони. Защо? Сава, как си? Не да. Сава. Верка, ти как си? Добре. Супер, мама. Айде. Или пал. Мръсна съм била. Ще ми се не види. Видиш. Тегни се малко. Давай, не скачай. Черепа? Това да вътре беше някъде. Айде. Ти прав ли ще излезеш? Мони. Мони. Кажи сърцете. Леко го позатвърди. Ей, си да минал вътре. Много яко.